Брата са задвижили нещата. Настояват да разберат какво ще получат. А за дялове няма проблем. Купувате акции, има дял. Не купувате акции, няма дял. Вие колко предлагате? 100 хиляди? 200 хиляди? На 2 етажа, половин декар дворно място, деца вика в София, минимум 300 хиляди евро. Ще я купя. Само че за 200 хиляди. Прехвърляш ми къщата и хотела и също това получаваш дял от дружеството. Банкър дава кредит под условие. Ние трябва да докаже, че построили всичко до кота 0 и тогава банка отпусне кредит. Че ние от сградите на Лютов и Чеканов имаме по сметка 500 хиляди. И аз ще вложа мои пари. Да, и аз после възстанови твои разходи. Не те пускам, няма да скачаш. Не си струва заради Рангела. Той се притеснил. Май и други са дошли да берат. Имат като нашата кола. Това е нашата кола. Първо трябва да ме хванеш, тигре. Чакай, Зойче, чакай ме. Нещото в корема ми не те засяга. За мен е нещо, за Спас е нещо, за теб е нищо. Нали се разбрахме? Не, че нещо, аз като приятел. Защото един баща първо трябва да е приятел, а след това родител нещо. Взимай ти тъпата количка и изчезвай. Абе, лето се щупиш, бе! Заповядайте, стаята е двойка на втория етаж. Ама чакайте, как така двойка? Ние с господина сме в различни стаи, няма ли друго? Съжалявам, всичко е заето. Има една страхотна новина. И тя е, че може да се наложи да замина за 1 месец на специализация. Специализация във Франция. Доминик ли ти уреди тази работа? Ние сама си уредих. Той може да подпомогне финансирането. Аз си мислех, че с Мария няма да имаш успех. Обаче всеки може да сгреши. Който греши плаща. Дължиш ми 5000 евро. Познавам един човек, който много ще се зарадва на тая снимка. Мима, има ли кой да те вземе на летището? Спокойно, ще взема автобуса, после метрото и се прибирам. Пусни ми един смс тук. Добре, мамо. За университета или за съда? Печатам всичко. Уверения, формуляри за кандидатстване, искови молби. А молби за развод печатате ли? Извинявам се така за причиненото неудобство, но първата копка се отлага за неопределено време. Благодаря ви, може да се разотивате. Какво е станало? Всичките аварии на дружеството са прехвърлени в офшорка на остров Ман вчера след обед. 1 милион лева. Ужас. Изгоряхме. Хотела, къщата. Добър ден, господин Петър. Добър ден. Видя ли? Ти не гласува за него, ама този мандат ще бъде по-чистов извор. Да, ще му гласувам за 30 лева. Аз достойство нямам ли? Минимум 50. Какво става, изплащат ли? Сега обработва някакви документи. Фактически чакаме. Не стига, че тия помощи са нищо и половина, ми ги бавят. Дано само да не хванем обедната почивка. Лютов, ти като беше кмет да се беше сетил да сложиш тук една пейка. Работата си загубих, сега ще си загуби и краката. Гледай, целите са отекли. На човека поста му оттече, ти за едни крака. Здравейте, господин кмете. Човека на ми баща да оправи инфраструктурата. Виж. Моля ти се, подритва шахтите с крак. А дупките какво? С дъвка ли ще ги запълни? Айде бе, Ангеле. Айде бе.
Момчетата я правиха тази работа за 5 минути преди тебе. Стига, бе, Боре. Знаеш, че това ми е временна работа, пък и тук съм само за втори ден. Бора, бех преди време. Сега съм ти шефе. Шефе, може ли една цигара пауза? А кафенци искаш ли? Гледай как си го замазал, бе. Нищо не става от тебе. Почва от начало. Дай. Следващия. От колко месеца сте на помощи? От 3. Да, 3. С вашия стаж ще получавате пари още 9 месеца. Дайте бележката от бюрото по труда, че сте ходил на консултации. Този месец още не съм ходил. Господин Лютов, знам, че от високо лошо се пада. Но без бележката, че търсите работа, ще ви спрем помощите. Калче, много ти се моля. Дай ми парите, аз другата седмица ще донеса бележка. Не може. Първо бележката, после сумата. Следващия. Внучи чакаме. Всеки момент ще се роди. Ще ни трябват пари. Вие чакате внуче, аз бележката. Следващия. Снима ли тълпата пред кабинета? Аха. А бременните по стълбите снима ли ги? Не ги снимах. Само ги наблюдавах през визиора на камерата и се любовах как хубаво ми изпълват кадъра. Всъщност, дай да видя. А искаш ли следващия път ти да ми натискаш копченцето с пръщи? Ще бъдеш по-сигурна. Извинявай, просто за първи път работим заедно и ти нямам никакво доверие. Какво е това стълпотворение от бремени жени? Питай ли доктора, какво казвате? Питал го. Фирма за пелени навършва 5 години и дава награда на едно дете, което ще се роди в тази болница. И питай ли какво е условието за наградата? Да се роди първо след полунощ. Затова има толкова много бременни. Луд народ. Всички искат да раждат тук. Питай ли каква е наградата? Да. Фирмата ще дава в продължение на 6 месеца пари на детето. Питай ли поне колко пари? Аз на Малуно ли ти приличам? Естествено, че питах. 500 лева на месец. На месец? На месец. Извинявай, просто ти нямам доверие. Работим скоро заедно. Всичко е нормално. Терминът е след 5 дена. Плодът е насочен надолу с главата. Как с главата надолу? Защо с главата надолу? Ако се удари при раждането? Ако искаш да направим секция, да го извадим още тая вечер. Не искам да ме режат. Да ми остане белек, после да не мога един бански да сложа. Мисля, че няма нужда да режем. Имаме всички предпоставки за нормално раждане. Супер. Докторе, а не може ли хем да е нормално раждането? Хем да не ме боли. Упойка. Да, бе. Ще даваме пари за глупости. Раждането нищо не е. То е като запек. Само, че повече суматоха и викове. Айде. Няма ти да го раждаш. Ти бъде се обличаш. Аз съм тук. Голямо вълнение, а? Ама нормално. Първо бебе, момченце. Няма страшно. Важното е само да не прилича на съседа. Нали така? Гене, имам една молба. Може ли да ускорим малко работа, да не чакаме 5 дена до термина? За къде бързаш? Наспи се хубаво тия дни, защото след това 2 години само рев те чака. Да, това е така, ама искам да ускоря, защото... Да не си луднал по най-награда от пелените. Аз? Глупости! Голям пиар си направиха. Всичко живо вика, може ли да родим утре?
Това е отрова, бе, да не е тостер. Натискаш и свърча филийката. Не заради пелените. Трябва да пътувам в деня на термина по работа. Така ми се иска да присъствам на раждането. Какво да те правя, нали си ми приятелче? Това е американско. Ускорява раждането. Само, че ще й дадеш четвъртинка, защото още е ново и те първа ще му видим силата. Да ни дадеш цялото, защото ще изстреля бебето като ракета. Глупости. Как? Йоке! Валабино, няма ли малко да ми помогнеш? Ми гледай каква кочина са направили тук. Много добре знаеш, че това е зоната на Рангел. Аз там не пипам. Добре. Зони, лагери, коалиции. 3 месеца в тая къща не се живее. Еми, така е. На война като на война. Добър ден, аз за панталона. Да, един момент. Подгъва е готов. Стесним го малко отгоре. 15 лева, както говорихме. Благодаря ви, довиждане. Благодаря. Довиждане. Галабино, пак ти казвам. Жена без мъж е на никъде. Помисли си. Той мой Рангел не е, Цвете, знам. Ама жената трябва да има мъж. На тая тема повече не желая да разговарям. Ти да си нямаш любовник. Ма ти цял живот панталони ли ще подгъваш? Щом се налага, нали са пари? Аз те някак ще се оправя. Че толкова панталони в извор няма. Може и да има. Добър ден. Галабина Чеканова. Да, аз съм. Трябва да подпишете тук. Заповядайте. Благодаря. А Рангел Чеканов тук ли е? Не, няма. Ама аз ще му го предам. Добре, подпишете се и тук. Заповядайте. Благодаря. Довиждане и лек ден. Мерси на вас. Какво е това? Софийски градски съд. Най-сетне. Добре, кога ви станаха малки? Преди 2 месеца ги купихме. Явно ми расте крака. 37 номер. Спираш да растеш веднага. Ти чуваш ли се какво говориш? Това не ти е концерт по желание. Маме, ако баща ти още беше кмет, можехме да си го позволим. Сега обаче нямаме възможност. Айде, маменце, дай да опитаме с тия. Айде, мушкай тук кръченцето, мама ще помага с обувалката. Айде, давай, маменце. На 3. 1, 2, 3! Успяхме! Хайде, маме, поразтъпчи ги малко да поумекнат. Ето става. Май аз изобщо не мога да ходя. Вътре крака ми е като поничка. На китайската императрица още като малка са изслагали кръченцето в кълъп. Не дай. Да, ама на китайците краката са и малки. Просто е по-практично. Китайца винаги гледа ефтиното. Не издържам повече. Не знам. Баща ти да се оправят. Той къде отиде пак? Каза, че отива да осигури вечеря. Ей! Рибата ще ти изде звънчето, бе, не го ли чуеш? И въдицата после столчето е накрая тебе.
Йордане, това ти ли си, бе?